15 приема за над 25 милиона лева ще бъдат отворени по програмата за морско дело и рибарство. Това каза заместник министърът на земеделието доктор Лозана Василева в Стара Загора. Градът ни е домакин на годишна национална среща, организирана от Националната рибарска мрежа. Целта на срещата от една страна е да популяризираме, да информираме всички заинтересовани страни за това какво предстои по програмата за морско дело и рибарство през 2020 година и от друга страна да запознаем бенефициентите за често срещаните грешки и проблеми при изпълнението на вече сключените договори. Целта е да ги обучим, да им направим обучение, да ги запознаем с проблемите, които срещат бенефициентите, с цел да улесним и да подобрим изпълнението на програмата. Предстои да отворим общо 15 приема за над 25 милиона лева. Миналата седмица имахме комитет по наблюдение на програмата, където членовете на комитета подкрепиха нашето предложение да прехвърлим 15 милиона лева към мерки, които са така атрактивни и водят до успешното прилагане на програмата. Ще прехвърлим тези средства. Освен това, заделихме и 5 милиона лева за финансови инструменти, т.е. да подпомогнем намирането на финансови средства за изпълнението на програмата, така че предстои да бъдат отворени последните приеми по програмата и то целта ни е това да стане до средата на годината, за да може до края на годината да имаме и едно пълно договаряне на програмата и в следващия период до 2023 година да имаме изпълнение на вече сключените договори. До момента договарянето по програмата за морско дело и рибарство е над 136 милиона лева или 76% от нея. Изплащането е над 46 милиона лева, а в процес на обработка са проекти за около 15% от програмата. На срещата в Стара Загора участваха представители на местните инициативни рибарски групи, сегашни и бъдещи бенефициенти по програмата.